Лицето ти разказва много повече за теб, отколкото си мислиш. Сега ще направим едно бързо четене, за да видиш как. Сега ще прочетем 3 от чертите на лицето на Радо. Една от чертите, които ще прочетем, това са веждите ти. По тях, едно от нещата, които се казва в лицето ти е, че си мултитаскър. Много лесно можеш да боравиш с няколко неща едновременно, да работиш различни неща по едно и също време. И също така имаш много идеи, които можеш да реализираш. Тези качества се четат само по гъстотата на веждите му. По формата, по дължината, как са застанали. Всичко това дава различни характеристики и качества на човека. По линията на косата, в горната част на челото ти, се вижда, че си много харизматична личност и хората бързо разпознават това в тебе и лесно влизаш в контакти с тях. Следващата черта е носът, а основата на твоя нос показва, че много лесно се сработваш с хора. И ако трябва да работиш в екип, хората около теб биха се чувствали много добре, комфортно и създаваш тази обстановка, така че работата да върви добре. Това беше бърз прочит на няколко чертите на лицето на Радо. И ако искате и вие да разберете какво казва лицето ви за вас самите, можете да се свържете с мен.